Добро утро! Епизод номер 118 от сутрешното предаване за менеджери. Темата за тази сутрин е изведете как от уравнението. Така, звучи малко абстрактно, но след малко ще разберете за какво става въпрос. Причината да озаглавя този епизод по този начин е едно от изреченията от книгата, която ви споделих в някои от предходните епизоди. И тя е един от бестселърите, който в момента, в който излезе в щатите, много поредни седмици е номер 1 в New York Times Bestseller List, а също и в Amazon, на Марк Менсън, с оранжева корица. Просто потърсете Марк Менсън, издателска къща Hermes, така че вече има и на български. Дълго време книгата ми седява в Kindle-а и тази седмица я, като видях, че има и на български, я взех и всъщност почти не можах да я оставя в рамките на 3-4 часа. Обикновено чета по 5-6-7 книги едновременно, просто за да така, за да разнообразявам четенето, но това е една от малкото книги в последната една-две години, в които ми беше трудно да оставя. Наистина има много неща и една от основните причини е, че абсолютно много се доближава до моята философия. Езика е вътре в самата книга доста провокативен, може би малко агресивен или груб, който може би се доближава и до тона на всичките тези епизоди, които правя в момента. И може би затова ми харесва. Но ще взема на 121 страница, има една глава, която се нарича Няма как. Но това, което всъщност тук много от нещата, които чета в книгата, ги виждам съм и като дежаво от неща, които са се случвали в тренинг залите, а и въобще в работата ми. И наскоро в едно от обученията, което правихме, тренираме, то всъщност е Intunity, банера, който виждате зад гърба ми, за хората, които гледат, а не слушат епизода, това е на обучението Intunity Coaches, където обучаваме хора в рамките на 5 месеца да придобият и да усъвършенстват коучинг уменията си като менеджери. И в един от модулите на скоро, преди една-две седмици, обясняваме някакво, говорим за някакво умение, а това за присъствието или някой друго беше, не си спомням точно. И така някои от участниците, няма да ви разкажа тази история, защото ако я разкажа напълно, така няма да бъде съвсем, така ще разкрия детайли, които няма. На вас няма да са ви толкова полезни, но пък ще разкрият прекалено много от самата кухня, но поради тази причина ще я зачета това, което е в книгата. И когато решите, и всъщност тук е в контекста, когато прецените какво искате да реализирате в работата си, т.е. определите си целта, подредите си ценностите, кои са ви най-важни неща в работата, и тук могат да бъдат изключително важни. Всъщност с това доста плитко заглавие, и книгата е доста дълбока, и самия автора, слушах няколко подкаста от него за това, след като издава книгата си, го питат всъщност книга за какво е, и той казва, всъщност това е книга за ценностите, не, за човешките ценности, за това за какво да ви е грижа, на какво да обръщате внимание и на какво да не обръщате толкова внимание. Но заглавието е доста по-плютковато и доста по-провокативно. И основната причина е, че тя каза, всъщност говорите за четата, ако заглавието е книга за ценностите, просто никой няма да прочете. И затова, след като минат първите 10-20 страници, всъщност тогава разбирате, въпреки че е на малко по-така уличен език, има много смислени неща. И нещо обратно към темата за няма как, или нали, моята интерпретация, изведете как от уравнението, е по отношение на това, че след като знаете какво искате да постигнете, автоматично се появява въпроса как. Да речем, примерно, искате да имате по-ефективен екип. И как? И той казва, независимо какво си помислите, може да използвате отговора на Йода. Правете го или не го правете. Няма как. Какво означава това? Няма как. Наистина просто няма как. Особено искам да има повече директност в екипа. К
как да бъда по-директен с екипа си? Ми просто няма как. Просто бъдете по-директен. Виждате ли колко е просто? Как да бъда по-директен с екипа? Няма как. Махате как и нещата започват да се случат. Ако искате повече отговорност, просто проявявате повече отговорност. Махате как. Ако искате повече директност, нещата да се казват такива каквито са, да не се развиват коридорни дебати в офиса, ами просто вие не инициирате коридорните дебати, не е нулева толерантност към коридорни дебати, кой какво казал. Ако нещо има да бъде казано, има смисъл да бъде казано в залата, тогава, когато се провеждат срещи, а не по коридорите. И това е нещо много мощно. Тоест, давам сметка, че за такива фундаментални неща, за директната комуникация, за даване на обратна, за качествена обратна връзка, за създаване на яснота в екипа, за ясно целеполагане, за определяне на приоритетите. Представете си, ако махнете това как да се определим приоритетите? Ами просто ги определете. Как да има повече доверие в екипа? Ами просто дайте повече доверие към хората. Да видим дали те няма да ви го върнат почти автоматично, реципрочно. Няма да е почти автоматично, но няма да е почти веднага поради една основна причина, а именно, че възприятията на хората се променят много по-бавно от промяната на реалността и на действията. Какво имам предвид? Да приеме, че имате колега, който да речем е изключително интровертен, необщителен, обаче много добър специалист. И този човек почва да прави някакви промени със себе си, почва да се отваря, да общува. И от момента, в който той фактически проявява това отваряне, това общуване, поздравяване и така нататък, до момента, в който вие почвате да го възприемате като по-отворен човек, ще мине 2-3 месеца. Т.е. във вашето съзнание, дори той да ви поздравява повече, да ви заговаря, то във вашето съзнание ще бъде все още този интровертен човек. Просто защото възприятието за хората, възприятието за нещата, обикновено, не обикновено, може би 99% от случаите, се забавя в времето. Така че обратно на темата, изведете как от равнението. Каня ви да си помислите за промените, които искате да реализирате в вашия екип и въобще във вашата организация. Прекалено много мислите как това нещо да стане. Да се доверите на интуицията си и просто да предприемете някакво действие, което е в тази посока, да получите обратна връзка от реалността и след това да калибрирате следващата стъпка на база на това, което получите. Без много да мислите как. Сигурен съм, че има безброй неща, или хайде да кажем безброй, но поне едно-две ключови неща, които отдавна чакате да промените. Да речем някаква отговорност, някакво преразпределение на отговорностите, което ви тежи. Така че вместо да мислите как, вместо да имате цялата информация за това какво е най-доброто разпределение, всъщност защо чакате да имате максимално много информация, за да предприемете определено действие? Ще ви кажа защо чакате. Защото чакате, една от причините е, че не искате да се провалите, не искате да направите грешка. Затова искате да съберете цялата информация, всички сценарии, наистина са едно като една совалка да проверите, като една дипломатическа совалка да проверите мненията, настроенията, ветровете у всички хора в всички заинтересовани страни. Какво би се случило, ако или какво си? И това ви отдалечава всъщност от реалното действие. Затова за нещата, които са важни, за това, което искате да правите, изключете, махнете как да го направите, просто го направете по интуиция. И естествено, кое е най-лошото нещо, което може да се случи? Еми просто да сте направили една грешка. Тогава обаче, когато имате добро намерение, в повечето случаи хората ще ви разберат. И може би ще ви съдействат тогава, когато виждат, че искате да направите някаква добра промяна, но все още не знаете как, но въпреки това я правите. Така че може и Вселената да ви изпрати допълнителна помощ. Две неща накрая, както винаги. Кое е най-важното и най-ценното нещо, което се взимате от този епизод като научаване за вас? Т.е. какво бихте така като някакъв аха инсайт и как ще го използвате? Хубав ден, пожелавам и наскоро.